Това е второ основно училище Гоце Делчев. Тук съм учил аз, при мен баща ми. Учил съм в ето тази класна стая и да се похваля, бях първият 6-годишен ученик в град Гоце Делчев. Апропо, в Гоце Делчев има изключително талантливи и умни деца. И го знам от личен опит, защото имам възможност всяка година от името на Институт Николай Добрев, една фундация, която направихме на името на моя баща, да награждаваме най-добрите. Голяма част от тях се реализират не просто на националната сцена, а и на европейската. И съм сигурен, че тая тенденция с това високо ниво на образованието в град Гоце Делчев ще продължи. Какъв е проблема на малките населени места, далече от областния център и от столицата? Обикновено децата получават добро образование, но трудно могат да намерят реализация после тук. Ние от БСП имаме решение. И решението е ясно. При заплата до 2000 лева освобождаваме от данъци всички млади хора. Това е начин да се върнат те отново у дома. Купуването и продаването на гласове е престъпление.